Искам да ти кажа, че както днес те обичам, както преди 7 години, когато се запознахме, те обичах, и по същия начин смятам, че ще те обичам след 20 години, 30, 40, 50. Радвам се, че те срещнах преди 7 години. Радвам се, че си в моя живот и наистина не знам какво да кажа. Много ми е притеснено, признавам си го. Само искам да ти кажа едно, че много те обичам и няма да се откажа от тебе никога. Мисля, че точно ти си правилният човек за мен. Благодаря. Караш ми да бъда всичко това, което съм сега. По-щастлива, по-добра, по-разумна, по-красива. Обичам те!